тръгва една тръба, която вътре е с това въженце, което ще се вържи за въжето на руля и съответно от тук ще се случват нещата. От тук има тръбичка, която е хваната за този род холдър от вътрешната страна. Тази тръбичка идва горе-долу до тук. Тук ще бъде пробито, още една дупка ще бъде направена и ще влезе, ето е тази тръба с тази дръжка. Тази ролка ще седи, ето е така, от вътрешната страна на каяка и ще бъде хваната с два болта. Тук се обръща движението на въженцето и съответно като се дръпне от тук, движението тръгва назад към кърмата. Този ластик той е хванат тук с специални скоби и въжето, което идва от задната тръба с един възел, ще се захване за този край на въженцето. Сега даже ще го направя. Ето това представлява възел. Прави се на черното въже на обикновен възел. Тук се прави едно клубче и като се опъне, ето това е. И после ще покажа какъв е резултат. Вече сме към финала. Това ще е ръчката за вдигане на руля и съответно за пускането му. Тук още не съм отрязал въжетата, защото все пак няколко сухи тренировки да видим, че работи и тогава да режем. Защото после трябва нов. Така. Тук отдолу е ролката, нищо не се вижда от нея. И всъщност ето въжето тръгва от тук, минава през ролката, обръща посоката. Тук ластика му скъсява пътя, за да може да се връща тази ръчка обратно. Излиза през тази тръба и отива към руля.